Хей, здравейте! Днес ще ви направя ревю на моята кукла Клаудинов. Тя е стилът на Дракулора. Добре, нека първо да започнем от кутията. Добре, това е кутията. Тук е Дракулора. Добре, нека да обърнем. Както виждате, тук е Дюс, Дракулора, Голия и Аби. Добре, нека сега да ви покажа и куклата. Ето е куклата. Това. Тя е много готина, косата е много гъвкава. Има си чантичка. Ето я. Тя може да се отваря и така. Секунда. Ето. И затварям. Добре. Ето, тя си има много готини обувки. Има си рокличка, тя е на Дракулора и има едно прилепче на нея. Ами, добре, това беше от мен и куклата. Харесвайте, коментирайте и не забравяйте да се абонирате. Чао!